едно семейство седи и си мисли за шоколад. Шоколада има мляко, какао. А в Словия ние слагаме и парченце любов. Словия, направен с любов, за да носи наслада. Поделете радостта, където и да сте. Това усещане на кожата, дали би могло да продължи през целия ден? Това е Hydra Fresh. Откритието на L'Oreal. Концентрат от хидратация и свежест. Кремгел, богат на витамини и минерали, който хидратира интензивно и задълго кожата, без да я омазнява. Hydra Fresh. Супер хидратирана, моята кожа остава свежа през целия ден. Hydra Fresh на L'Oreal Plenitude. L'Oreal, защото го заслужавам. Наслади се на всеки миг от новия ден. Има много причини да запееш по мен. Всеки ден изживей и запей. Това е ново, това е чудесно, това е Анитра ВЦ. Уникален дозатор изпуска концентрираната течност на равни дози. Новата Анитра ВЦ, за разлика от обикновените блокчета, почиства и ароматизира еднакво добре при всяко измиване. Новата Анитра ВЦ почиства и ароматизира при всяко измиване.